И към политическите теми ГЕРБ СДС обвини Продължаваме промяната Демократична България, че не желая да формира кабинет. Това обявиха от партията на Борисов след заседание на изпълнителната си комисия. Въпреки това обаче от коалицията са готови на лидерска среща с Демократичното обединение, но само ако разговорът е за формирането на редовно правителство. В противен случай Борисов призова ППДБ да си търсят друго мнозинство. Мен ми омръзна от тези смелчаци. А те всичките са вече страшни смелчари. Ма страшни. Лидера на ПП в едно изречение е казал, че Борисов го е страх от лидерски дебат и в същото изречение казва, че той не желая да управлява с ГЕРБ. По каква работа да хода аз там? Аз си представете, отивам аз и срещу мене стоят Кирил, Денко, Асен, Надежда, Мирчев, генерал Атанасов. Какво да правя срещу тези хора, които всеки предварително е казал, че не иска лидера на ГЕРБ? По каква работа да отидат там? Да си търсят друго мнозинство.